Търсенето на Немо. В необятния син океан две риби клоун намират уютно гнездо за своите яйца. Остава да решим какви ще са имената на бебетата. Мечтай Корал, щастливата майка. Аз харесвам Немо. Бащата Марлин се усмихва, но щастието им не трае дълго. Изведнъж голяма гладна риба се приближава до гнездото им и Корал, притеснена за яйцата, се стрелва към нея. Майката трябва да ги защити. Не, Корал, спри се! Вика Марлин. Но голямата риба го избутва към един камък и той изгубва съзнание. Когато се съвзема, Корал я няма. А в гнездото е останало само едно яйце. Едно единствено. С разбито сърце, Марлин взема яйцето под перката си и прошепва. Татко е тук. Обещавам ти, че никога няма да позволя нещо да ти се случи, Немо. Времето минава. Немо пораства и се превръща в рибка, изпълнена с енергия. Днес е първият му ден в училище и той с нетърпение очаква да научи много нови неща. Да тръгваме! Вика мълчуганът, събуждайки баща си. А пък Марлин е един много тревожен баща. Той постоянно се страхува, че нещо лошо ще се случи с Немо. Затова постоянно му напомня, че трябва да бъде много внимателен, особено понеже едната му перка е по-малка от другата. Немо, знаеш, че не си много добър в плуването. Му напомня Марлин. Плувам много добре! Отговаря рибката ядосано. Понякога въобще не понася, когато баща му е твърде притеснен. Всъщност, за да му покаже, че не се страхува от нищо, Немо плува до повърхността на океана, където се полюшва спряна моторна лодка и я докосва с перката си. Немо, върни се! Вика тревожно Марлин. В този момент зад рибката се появява водолаз с маска и плавници. После се появява още един. Помощ, татко! Успява да извика Немо. Тогава единият от водолазите хваща Немо в мрежа и плувайки, двамата го отнасят на лодката, преди той да успее да реагира. Минута по-късно двигателят стартира. Немо, не! Вика отчаяно Марлин, опитвайки се да последва моторната лодка. Напразно обаче. Лодката ускорява и се отдалечава, оставяйки след себе си една от маските на водолазите, която пада в морето. И Марлин веднага започва да търси сина си. Видяхте ли една лодка? Пита всеки, когато срещне. Видях една лодка. Следвай ме! Отговаря малка синя рибка на име Дори. Дори е мила и иска да помогне, но има проблем. Веднага забравя всичко. Марлин се нуждае от малко късмет и, за щастие, той намира маската, която е паднала от лодката. Нещо пише на нея. Къде е Немо обаче? Той е много далеч от баща си. Озовава се в аквариум с много други рибки, собственост на заболекаря доктор Шърман. Симпатичните рибки имат приятел пеликан, Найджел, който ги посещава, за да им разказва новините от пристанището на Сидни, града, в който се намират. За съжаление, рибките в аквариума имат лоши новини за Немо. Доктор Шърман иска да го подари на племенницата си Дарла. В кабинета на заболекаря има снимка на момичето и всички знаят, че Дарла се отнася много лошо с рибките. Не мога да отида с това момиче. Отчаян е Немо. Трябва да се върна при баща си. И тъй като е разстроен и не внимава, се оказва в капан във филтъра на аквариума. Хрил, голяма черно-бяла рибка, веднага го окуражава. Хайде! Подтиква го той. Немо дава всичко от себе си. Плува, докато успява да излезе от филтъра. Браво! Хрил, който отдавна крои как да избяга, има идея. Немо ще блокира аквариумния филтър, който поддържа водата чиста. Заболекарят ще трябва да изпразни аквариума, за да го почисти, което означава, че ще сложи рибките в найлонови турбички. Тогава всички заедно ще се изтъркалят от прозореца на офиса и ще стигнат до морето. Немо веднага се опитва да го направи и се плъзга във филтъра. Сега, за да го блокира, трябва да замести камъче вътре в него. И понеже е мъничък, успява. Направих го! Щастлив е той. Но изведнъж филтърът започва да работи отново. Немо е в опасност да бъде засмукан към остриетата и да бъде наранен. Но другите рибки успяват да го спасят на време.
Междувременно пък Дори успява да прочете какво пише на маската. Фъшърмън, Уалаби Уей, 42, Сидни! Възкликва рибата. Немо трябва да е там, на този адрес. Сега те знаят къде да отидат. Помагат им няколко големи костенурки. Покачени върху черупките им, Марлин и Дори пътуват надалеч, без никакви проблеми и междувременно им разказват своята история. А костенурките предават историята на Немо, изгубената малка рибка, на други морски създания и от уста на уста тя се разнася надлъж и нашир, стигайки чак до пристанището на Сидни. Стига даже до ушите на пеликана Найджел, който веднага отлита при приятелите си в аквариума. «Баща ти се бори с океана, за да те намери», съобщава Найджел на Немо. О, сега, когато малката рибка знае, тя няма търпение да прегърне смелия си татко. Затова решава да опита отново да блокира филтъра и този път успява. Сега заболекарят ще трябва да изпразни аквариума, за да го почисти и рибките могат да се опитат да избягат. Междувременно Марлин и Дори най-накрая пристигат в пристанището на Сидни. Найджел ги открива, взима ги в човката си и ги отнася до аквариума при Немо. Но дали рибката и приятелите й са успели да избягат? Не. Заболекарят почиства аквариума, без да го изпразва. И той слага Немо в найлонова турбичка, готов да го даде на ужасната Дарла. Но Немо има идея. Той се преструва на мъртъв, обръщайки се по гръб. За съжаление, точно в този момент Марлин го вижда и сърцето му се къса. Той си мисли, че е изгубил маничето си завинаги. А Дарла взема турбичката и я разклаща. «Защо спиш, рибке?» Ядосано пита тя. И тъй като има опасност Немо да бъде наранен, приятелите му в аквариума предприемат спешни действия. Те изхвърлят Хрил от аквариума и той пада върху главата на Дарла, която се разпищява. Найлоновата турбичка пада, разкъсва се и Немо се озовава в мивката. След което, плъзгайки се по много дълги тръби, малката рибка достига морето. Марлин не е далеч. След като се сбогува с приятелката си Дори, той плува тъжен към дома, сигурен, че никога повече няма да види сина си. Немо обаче среща случайно Дори, която го отвежда бързо при баща му. Следват много прегръдки и много щастие. Но проблемите не са приключили. Точно в този момент голяма мрежа улавя Дори и много други риби. Немо не иска да ги остави в тази беда и крещи на баща си. «Трябва да накараме всички да плуват!» «Надолу!» насочва ги Марлин, който разбира какво иска да направи Немо. «Всички заедно! Хайде! Плувайте надолу! По-надолу!» Планът работи. Мрежата се скъсва, отваря се и Дори с останалите риби отново са на свобода. Приключението на Немо има щастлив край. Рибката сега повече от всякога обича баща си, който се изправя пред толкова много опасности, за да го намери отново. И освен това Немо разбира, че ако правиш всичко по силите си, можеш да преодолееш всеки проблем. Чакай малко, ами Хрил и другите рибки в аквариума? Едно е сигурно, те са силни и упорити и рано или късно ще успеят да се върнат в океана. Прекрасният дом на всички риби.